Как новите губят хиляди заради грешната ДДС схема. Искаш да внасяш коли от Германия, но не знаеш коя ДДС схема е за теб. Точно тук повечето хора губят хиляди. Има три основни начина да структурираш сделката. Слушай внимателно. С вътрешно-общностно придобиване или ВОП накратко, най-оптимално при сделки между фирми с валиден ДДС номер. С маржовата схема, когато купуваш от физическо лице или фирма, която не дава фактурата с ДДС. С директна покупка с начислено ДДС, най-лошият вариант, ако не знаеш как да го възстановиш обратно. Изборът не е случайен. Той влияе директно на печалбата ти, законността и цената, която ще предложиш на клиента. Точно това обяснява стъпка по стъпка в курса, който стартира утре. Научиш ли схемите, ще спечелиш повече, ще си по-защитен и ще продаваш уверено. Курсът се отключва утре. Има Early Access с код за 20% за най-подготвените. Линкът е в описанието. Следващия